Енергийният експерт Васко Начев е мой гост в студиото на Клуб Инвестор. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Поговорим малко за енергетика. Сега отново някакво дежаву. Изпадаме в ситуация, в която се води така открито противодействие между Дондуков 1 и Дондуков 2. И е ясно, че причината за това едва ли е прибързаното или закъснялото посещение в Северна Македония на премиера, по-скоро е свързано с освобождаване ръководството на Булгаргаз и съответните разследвания, които се водят там от МВР, които ще видим до какво ще доведат. Интересно е много, но как вие виждате тази ситуация? Какво се случва според вас? Ами, вижте, на първата част от това, което вие споменахте, какво се случва касаещо Македония, аз не бих искал да коментирам каквото и да е, тъй като тази... На енергетиката ще сложим фокус. Да. Не на македонците. Но втората част, да, то е очевадно и не мисля, че така човек трябва да е супер голям така познавач на нещата, за да усети, че има напрежение. Аз напълно така бих се съгласил, че причината е само единствено Булгаргаз. И то не в частта, че изпълнителният директор е отстранен, а по-скоро има много опасения, че ще бъде разрушен механизма, по който ставаше досега доставката на природен газ у нас. Ето това е за мен фокуса на внимание, а не толкова персоната Николай Павлов. Какво точно означава, че ще бъде разрушен механизмът? Значи от много години има по веригата така лица, които пряко или косвено са замесени с доставките на природен газ у нас. Къде явно, къде скрито и влизайки ново лице, както в случая премиера Петков с неговия екип и посягайки на механизма Булгаргаз, нека така да го наричаме, от тук идват опасенията и този неистов вой, видите ли, че извън правилата, че как едва ли най-печелившата компания, най-добрия изпълнителен директор и всичко най- се посяга на него, което е изумително. Нали, така пак казвам да се абстрахираме от името Николай Павлов, но няма незаменими хора. В продължение на една година от Булгаргаз правяха твърди изявления, че видите ли, не се внася по-ефтин по ред причини азерския газ, защото нямало трасе. Да, но се оказа, че има трасе в крайна сметка. И че азерите не са имали нищо против да доставят този газ по алтернативното трасе. Точно така. Но беха заявени значително по-малко количества. Дори и от заявените не беха на 100% внесени у нас. В същото време, така по дългосрочния договор с Газпром Експорт сме си изпълнили всички ангажименти и сме внесли 44% повече газ от тях. Което няма значение как се казва изпълнителният директор на Булгаргаз. Той просто изпълнителният директор, който и да е, в тази ситуация просто на секундата трябваше да си тръгне. Ето това е моя прочит на нещата. И за това казвам, че фокуса на внимание е не персоната, а механизма. Тъй като е имало смени през годините в една или друга посока, но нищо не се е случвало. И ако така отидеме в частност на притесненията, виждаме как за шефа на БЕХ, който беше еднолично поставен от ГЕРБ в 12 без 5, нямаше нищо казано, че защо той се сменява, но за Николай Павлов ревовете са до небесата, дето се казва. Защо смятате, че е така? Моя прочит е, че някой се притеснява, че ще бъде нарушен механизм. А не защото Николай Павлов ще остане без работа. Нали? Това, мисля, че трябва много голяма доза наивност да смятаме, че
Тук се защитава лицето, т.е. персоната, като незаменим. Аз не вярвам на такъв прочит на нещата. А какво мислите, че е застрашен сегашния механизъм, за да се инсталира на негово място нов механизъм? Или за да няма повече скрити механизми? Силно се надявам да е второто. Така, поне до сега от новото правителство, така аз видях две неща. Едното е, че така, лутането, липсата на капацитет, на потенциал, но второто е, че има желание за промяна. Да, никой не се е родил научен, както се казва, но се вижда желанието за промяна. И този ред на мисли, така силно се надявам, че ще бъде разрушен този механизъм, който цареше в продължение на много години, още от 98-ма, мисля, че Бакарджиев така беше първия, който сключи този договор. След това, така напоследък гледам Делян Добрев как непрекъснато напомня 2012-та, че сме постигнали 22% намаление. Само че ли поради къса памет или не знам по каква причина, но той пропуска дребния факт, че това беше с подусловие и то е, че Южен поток ще бъде изграден на територията на България. И в момента, в който се разбра, че Южен поток няма да бъде, руснаците си поискаха обратно тези отстъпки и благодарение на Европейската комисия, която каза на Газпром не закачайте България, ние не платихме неустойките, които трябваше да платиме в другия случай. Разяснете, моля ви, каква е интригата с газохранилището в Чирен? Това е тема, която се дъвче, може би, повече от 10 години. И освен, че периодически се изхарчват някакви пари, нищо друго не се случва. За тия 10 години бяха прокарани два сондажа и то не за разширение, а за увеличаване дневния така капацитет на експлоатация. Тоест, ако ни трябва днес определено количество, то да е повече, отколкото беше преди. Това беше предназначението на тия два сондажа. Друг е въпросът, че те беха направени по възможно най-лошия вариант, който можеше да се случи, но това е така техническата страна на въпроса. Иначе разширението на Чирен не е никак лесна работа, но в същото време и там нещата са пределно ясни. Имаме едни зони, където са оводнени и където трябва да се прокарат нови сондажи, така че те да са грамотно направени и да се разшири така капацитета, възможностите за съхранение. Това е така в най-общ вид. Да, ма не се прави. Не се прави. Беха изхарчени пари за физическо моделиране, за интерпретация, за каквото още се сетите. Спомня си, едни 250 милиона беха предвидени по европейска програма. Нямам идея колко от тях, дали всички са изхарчени, но на лице черно на бяло, освен на хартия, нищо реално няма в тази посока. Добре, как сега става възможно намаляването на цената на газа от 1 февруари с 18%? Ето това е другото нещо, за което аз така още в началото на годината казах, че това е следствие на лошо управление на Булгаргаз. Беше ясно, че на 4 януари беше първия работен ден, тогава беше обявено с 30 или 32%. И в същото време увеличението. И в същото време още тогава беше ясно, че в февруари месец цената ще падне на газ. И благодарение на лошото управление, ако има добро управление на една компания, която се занимава с доставки на газ, още повече обществен доставчик, той със сигурност трябваше да хеджира. Нали? Да няма 30 нагоре и сега от 1 февруари 18 надолу. 18. Да, 18 надолу. Да. Извинявайте, но можеш ли да го направят
18 нагоре или 16 нагоре в началото на януари и сега да не се пипа. Това ще бъде облегчение както за всички потребители. Било то за крайните, било и то за самия бизнес. А не 30 нагоре, 18 надолу. Това е изключително така, маржа е доста голям като флуктуация и това се отразява негативно на всички. Ето за това казвам, че това е лошо управление. Вие сега очаквате ли разследването на МВР, за което вътрешния министър говореше, да доведе до нещо? Ама, вижте, те няколко неща са очевадни. Едното е, че продължение на много време от Булгаргаз така икономисваха истината, че има свободно трасе. И така, ако се отвори документа от последната заявка, която е направил Булгаргаз за азерски газ, това е на 9 август, там ясно се вижда, че има три пъти повече свободен капацитет и е заявено само една трета от него за ползване. Другото нещо, което ви казвам, ето сега, януари-февруари. Добре, каква е хипотезата? С каква цел е направено това? Защо? Те направо отричаха, че има алтернативно трасе и възможност да бъде внесен газ. Продължение на много време. Нали? Да. Си стоя, аз те не просто спестяваха, а отричаха активно. В момента, в който от Булгартрансгаз в прав текст казаха, да, има свободно трасе, по което може да бъде внесен този газ. От Булгаргаз лично Николай Павлов каза, то това е второстепенен въпрос. Извинявайте, но това беше въпрос номер едно, занимаващ държавата в продължение на много месеци. Има ли или няма трасе, по което да бъде внесен този газ? И от Булгаргаз твърдяха продължение на много време, че няма такова трасе. Чисто хипотетично, каква е целта на това нещо? Да се купува повече руски газ и парите да се движат в тази посока. Това ли е? Ами вижте, то не е трудно да направи човек такъв про. То няма друго обяснение, според мен. Внасяме 44% по-скъп газ, а в същото време се отказваме 30%, де-факто толкова е спрямо потреблението. Азерския газ е около 30%. И финансовото изражение на това нещо какво е? Много милиони. Много милиони. Мисля, че министъра на енергетиката спомена една стойност, така да не спекулираме, но са много милиони. И то стотици милиони. Това е резултата. И в същото време се пледира, че Николай Павлов е най-добрият стопанин на държавната фирма Булгаргаз. Някак си не се връзва. Съсипвали били една фантастична фирма, казвам. Да, да, точно. Ето, по този начин се съсипва. Али, виждате, и това са очевадни неща. И няма нужда нито да си в ДАНС, нито да си в Министерството, нито където и да е. Ако човек следи малко по-отблизо нещата, те са очевадни и се виждат. Мисля, че за ДАНС не би трябвало да бъде какъвто и да е проблем, поне тези неща да така да хване и не само. И аз съм убеден, че има още много други. Мога да ви дам още един пример. От 2019-та си спомням, като идвах сега насам, че тогава трябваше да така, много шум се дигна, как диверсификацията е в действие и ще внесеме втечнен газ през Ревитуса, ако си спомняте. Да, беха сравнително малки количества, около 100 милиона, 140 милиона, нещо от този порядък, кубически метра газ. Булгаргаз обяви търг с условието да бъде 10% под спот пазара. Извинявайте, между основния дългосрочния договор тогава и спот пазара маржа беше повече от 30%. А те казаха да е поне 10% под дългосрочния договор. Останалите 20 къде отиват? Къде отиват? В посредниците, естествено. Ако проследите тази сделка, ще се види през коя банка е била гаранта, кой е извършил сделката. Това са прости неща. Пак казвам, и няма нужда нито да работиш в банката, нито в Булгаргаз, нито където и да е. Просто логиката
и следейки, знайки как изглежда пазара, веднага се вижда за какво и да реч. Да, 80% от интерконектора с Гърция били завършени. Кога очаквате това нещо да заработи и какво ще се промени тогава? Силно се надявам, че поне... Тъй като само нещо трябва да добавим. Договорката на Булгаргаз с азерите е до 30 юни. Тоест до тогава имаме заявени количества. От 1 юли трябва да заявяваме нови количества. А цената вече няма да е толкова ниска. Естествено, че няма да е толкова. Дори тя очаквам да бъде по-неизгодна вече, тъй като цената на нефта няма така с някакви темпове да върви надолу, за разлика от цената на газа, който при всички положения, сега до какви нива ще слезне, предстои да разберем, но... Да, тогава азерския газ, той, тъй като той е през нефтените деривати и формулата, той ще стане неизгоден тогава. Но имаме договор, така или иначе трябва да си го вземаме, този газ. Мисълта ми беше от 1 юли, силно се надявам, че интерконекторът ще може да работи. В противен случай Булгаргаз ще бъде изправен пред дилемата как да продължат договора с азерите по алтернативното трасе. И за тях това е нещо много тежки преговори. Поне така излиза по думите на Николай Павлов. Че те са постигнали геройство, като са договорили друго трасе. Но ако не стане интерконектора, те трябва да продължат в тази посока. Ако интерконекторът е готов, тогава вече почваме изпълнение на договора през този интерконектор до Комотини-Стара Загора. Това независимо от цената е реална диверсификация на доставките. Точно така, да. Независимо от цената. Няма значение цената. Ние имаме дългосрочен договор за 25 години с азерите. И спрямо този договор ние трябва да получаваме по 1 милиард кубически метра на година. А какво се случва с терминала за втечнен газ гръцкия, в който България има 20% дял? Да. Ами, така, мисля, че миналата седмица излезе една информация, че все пак се възобновява работата по този интерконектор. Така, силно се надявам, че 24-та, той ще трябваше в края на 23-та да бъде готов, сега отиде края на 24-та. За терминала говорим. За терминала говорим. Защото казахте интерконектор. Да, за терминала говорим. За терминала, да. 24-та година. Да. Което трябва да бъде готов. Тогава ще имаме още едно ниво на диверсификация, тъй като сега интерконектора, докато бъде построен терминала, единствената опция е трансадриатическия газопровод и Комотини-Стара Загора. Това е, нямаме друга опция. Когато обаче бъде построен и терминала, тогава ще можем и втечнен газ от където ни е изгодно, с който подпишеме съответно договор за доставка. И наистина получаваме истинска диверсификация. И това е една от причините интерконектора толкова години да бъде бавен. Защото трябваше да се построи турски поток преди него, за да няма желаещи, т.е. реални възможности за други участия. И след това вече който иска да строи каквото. Капацитета на Турски поток е, говорили сме го десетки пъти, че той е резервиран за много време напред, нали така? Той сега тече ли газ по тази тръба? Тече. По Турски поток? Да. Включително и през българската част, където дали не знам да отворим една скоба, това е един от големите грехове на КЕВР. Защото те приеха, отстъпиха по натиска на правителството Борисов 3 частта за Турски поток да бъде третирана като разширение на газопреносната система у нас, а не като транзитен, тъй като по този начин избягваме Европейската газова директива. Ето, виждате какви малки комбинации се постигат големи цели. Многомилионни.
да не кажем милиардни. Кажете ми на финала на разговора с петрола какво става. Ще имам ли цена от $100 за барел? В момента е около 90. Вижте, да, там нещата са изключително деликатни. Вчера имаше, макар и само 16-минутно събиране на ОПЕК+. Лично аз очаквах, че още вчера ще има така признаване за по-големи от предвидените количества да бъдат пуснати на пазара. Знаем, че там това са 400 000 барела на ден всеки месец и картела се събира на всяко, всяко начало на месеца. Следващата е на 2 март. А преди се събираха на 6 месеца. Но динамиката е такава, че много отблизо се следи. Въпрос на време е, според мен, изкушават се на тази висока цена. Не смятам, че ще стигне 100, или ако стигне 100, то ще бъде по-скоро да се тества пазара, доколко 100 ще бъде. Мисля, че така членовете на ОПЕК имат горчив опит какво се случи, когато цената отиде прекалено нагоре, как след това бумеранга го върна на $28, ако си спомняте. Не мисля, че те ще допуснат подобен вариант. Да, ситуацията е коренно различна. Виждате, вчера Европейската комисия отваря вратичката за инвестиции, посока газ и ядрена енергия. Само където така не си наведаха главата и да кажат, ние сбъркахме, ето това е така първата стъпка на отстъпление. Но предстоят, тези неща предстоят, защото дисбаланс е огромен, цените са непосилни, и то не само за България, говоря за цяла Европа, и няма как да остане това във времето до безкрайност. Благодаря много за анализа, който направихте, и за коментарите. Също пазете се и бъдете здрав. Желая успех. Благодаря. Васко Начев, гост в студиото на Клуб Инвестор.